Здравейте! И отново сте с мен, Софи. Днешната тема ще бъде Даскал. Даскал? Защо не? Училище, нещо, което най-много мразим, не е нито учителите, нито уроците, а това, че ни дават домашни и тестове. Това са двете неща, които аз, честно казвам, най-много мразя. Домашните, скучна, тъпа работа. Все едно веднага като се прибера, ще почна да пиша домашно. Това за мен е човешки невъзможно. Аз обикновено трябва... Добре, учителите да приемат, че и те са деца, да кажем. И им дадем някакво домашно 5 страници в учебна тетрадка, да кажем, отново. И така, почват, прибират се. Случайно те не ми да почнат да пишат домашно веднага като се приберат. Щом аз не го правя, едва ли някой друг човек го прави. То просто е невъзможно, ако сам не го искаш. Аз не го искам. Просто аз като се прибера, напочна да пиша домашно, тази гледка никога няма да се види. Поне до 7 клас. Поне. Много мразя лъжите от учителите. Често казват: добре, деца, тестът в понеделник ще бъде лесен. И ние: да. И следващия момент. Само ако сте си учили уроците перфектно и сте слушали в час внимателно какво говорим. И ние само... Има момент, в който съм казала: просто ми напишете двойка и чао. Направо ми е писнало тестовето. За какво? Просто да видят какво си научил. Аз... Личи си какво съм учила. Някога. Изобщо. Почти нищо. Да. Обаче в училището си има минуси и плюсове. Тук що казах минусите. Нека да заредим и плюсовете. Номер 1. Винаги имаш приятели там. Забавно ти е с компания си. Номер 2. Купоните в училище, което аз доста често правя по време на физическо, когато не ме задържат. Номер 3. Можеш да си лафиш почти всеки, който срещнеш. Ако искаш. То зависи от мнението ти. Ако го харесваш, си лафиш. Ако не го харесваш, бай-бай, игнор. Yes. Имаш, да кажем, примерно, ако си носиш слушалки, е добре. Можеш да си слушаш музика, както обикновено аз правя. И днеска направих издънка, без да искам. Телефона ми е отдолу почина. И аз съм забравя да си включа слушалките и пускам си музиката, се чуди. С слушалките съм. Се чуди. Защо не се пуска музиката? Я съм увеличавам. По едно време се слуша. Вече ясно не знам какво. Да кажем, ще импровизирам. Се чува: моето джакузи си парата, ако хвана милиони да ми падат. И покрай мен само: какво? Не съм... Звъннаха ми, госпожо, по телефона. Простете, ето сега ще затворя. Да, това беше направо излагация. Хора, това беше моето мнение за училище. Напишете вашето мнение. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте и го харесайте. И до скоро!